Роси, гледай, сега ще покажа един трик. Така. Той химикал, виждаш го, не се огъва. Ето, натискам така. Натискам и настрани от никъде. Тропа на твърдо. Твърд си е. Гледай сега, много внимателно гледай, как като започна да го поклащам и той ще започне да се огъва. Гледай. Виждаш ли? Съвсем леко на някои места. Ето, и от този край може. Ето и пак по средата. Виждаш ли? Не, твърд си е, нищо, не е специален химикал или нещо такова. Ето пак. Как става? Не мога да ти кажа. Научих го от Деве в междучасието.